Секс е хубаво нещо, секс е здраве. След секс може да стане малко неловко. Някои хора могат да го направят супер неловко с нещата, които казват или правят. Например. А ти имаш ли си приятелка? Или пък веднага да искаш храна и да питаш къде е хладилник. Дали ще можеш да ми направиш един сандвич? Така да е, дали сте 100% качествена любов, заслужава си да си хапнете. Уж случайно си забравяш вещ в леглото, под възглавницата и където ти хрумне. После ще трябва да се върнеш, сеш се. Или започваш да плачеш, защото мислиш, че не си се справил или справила добре. Няма, аз по принцип много по-добре не знам какво ми стана. Сега няма да ми се обадиш никога. Друго неловко нещо е да си проверяваш Инстаграма или Фейсбук или скришно да направиш снимка на партньора си. Хаштаг couple, хаштаг happy, хаштаг baby, хаштаг pepto, хаштаг love him, хаштаг... Какво като е първа среща? Всички трябва да знаят. Започваш да правиш планове за бъдещето. Вчерашната или днешната дата избираме за да си празнуваме годишнините. Сексът трябва да е нещо хубаво. Ако не знаете дали човека, с който си лягате, се вижда с някой друг, разберете преди да стигнете до леглото. Не напрягайте себе си, не напрягайте и партньора си. Дръжте се естествено, дори и да ви е неловко. Не сте единствените, които се чувстват така понякога. Даже ако искате да споделите какво правите вие след секс, пишете в коментарите. Хайде, чао!